Почва да ми писва всичките духалки да не се правят на климатици. Има много да ни гоните, но няма да ни стигне. Вътре се са гладни, стават утрено време гладни, у такива българи не съм видял. Умрели са от глад. Ще си купя мале бетоно бъркачка, да изкара мале много яка пачка. Те жени ще станат мудички по мен, мисля, че ще стана баровец голям. Ще си купя мале бетоно бъркачка, да Момиче като мен няма работа с теб, да мерси